Макетитрън. Е, ке беше лятото на 1902 година и ние Македония всеки бяме трън в историята ке бяме. Ама яка младо момче не стоя на едно място и така беше и тоя ден. И войвода вика... Шо се набред, Танас? Де годиш, казувай? Е, па и аз на линица бех. Кето отепат, бе, ей! Химотепат, ама друг път химотепат. Не бя, че ми, ей, друг път ме бя пушкали. Е, кога извади на линицата, очите такива стана. И един е на бочи, друг е наряза и войводата ки помня, кът каза. Е, тя много арна, бе, Танасе. Та много арна, бре, Танасе. Арна я. Ете стана наденица, в историята ке влезем. За кого го байтах този целият път? Македонска наденица от Леки. Ке умрем за нея.